Във вторник на 21 юни. Здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и съм ваша компания във времето до 17 часа. Вижте и това, което сме ви подготвили днес. Във вторник във всеки следобед с Криси ще видите: защо принцът се превръща в жаба, когато го целунем? Как да запазим своите ценности и да уважаваме тези на партньора си не само в началото на връзката, когато се стараем да се харесаме? Психологът Елена Димитрова Ангелова в рубриката «Мечта за бебе». Какво не знаем за хранителните добавки и информирани ли сме кога и как да ги приемаме? Кои от тях за какво са полезни и можем ли да увредим здравето си с неразумната им употреба? Авторът на книги за здравословно хранене Георги Жеков с ценни съвети. Успявате ли да запазите детето във вас? Изложбата «Работилница за българско изкуство» дава отговорите в рубриката ни «Ателие». Какво вълнува младите хора в България и защо много често отговорите на екзистенциалните въпроси се крият в малките случки от ежедневието ни? Един разговор по-женски с журналиста Росица Пламенова в рубриката ни «Лица». Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. И отново официална покана за вас да се присъедините към нашите приятели в социалната мрежа Facebook. Всеки следобед с Криси, така ни откривате място за коментари, за предложения и за гледане на видеа от предишни броеве, които сте пропуснали. Пишете ни и на имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. Сега продължаваме с рубриката ни «Мечта за бебе» и днес ще говорим за принцове и жаби. Защо много често такава житейска ситуация се случва на дамите? Защо принцът, когато бъде целунат, всъщност се оказва жаба? Как да запазим своите ценности и да уважаваме тези на партньора, не само в началото на връзката, но и в последствие, ще разберем от психолога Елена Димитрова Ангелова. Ели, здравей! Здравей! Весела тема, развълнува и операторите. Ти правилно предположи извън ефира ми, може би сме си избрали жаба. Ами да, много често сме си избрали жаба и я целуваме и чакаме да стане принц, чакаме да стане принц или всъщност смятаме, че целуваме принца, виждаме жаба в последствие. Ами, когато се влюбваме, слагаме розовите очила. Точно това ще я да запопитам. Собствените ни очаквания, мечти, идеалистични представи ли ни пречат или в действителност повечето мъже са жаби? Това, такава обобщение не мога да направя. Аз харесвам мъжете. Криси, не би ги нарекла така в по-голямата им част, но да, сред тях има с жабешки качества някой, трябва да признаем. Понякога твърде бързо скачаме в целувките. Тоест, твърде бързо се гмуркаме в връзката и очакваме, че това, което сме видели, е реалността. А пък ние наистина имаме очаквания. Като си го чакал той принц на бял кон или там с каквото превозно средство ще идва и ще има ли каляска или ще е пеша, като си го чакал, чакал, чакал и си склонна да го видиш. Знаеш много добре, че когато чакаш някой на среща, примерно приятелка за кафе, си много по-склонна да се припознаеш, че виждаш, отколкото ако просто си стоиш на една маса и никой не чакаш. Така че приказките, които ние имаме в главата си, романтичните филми с залезите, с вечната любов, всичко това предполага да търсим принц навсякъде и да сме склонни да си дадем сърцето така отраз на принца, когато той стигне по някакъв начин до нас. Още... Какво? Трябва да нямаме очаквания, за да не бъдем разочаровани и да не откриваме жабата или какво? Какъв е? Голям парадокс се получава, или? Не се получава парадокс. Просто идеята е, че когато една жена е щастлива и доволна от себе си и се харесва такава каквато е, тя не търси принц. Той просто идва при нея. А когато не е окей тя самата, когато е с усещането, че нещо и липсва, тя толкова стремглаво се спуснала да гони принца, че е твърде вероятно да сбърка принца с някакво друго същество, т.е. другото същество с принца и да тръгне да го целува. Естествено, че имаме очаквания. Въпросът е тези очаквания до каква степен са реалистични. И освен, че имаме очаквания, ние обаче имаме и страхове и преживявания от предишни връзки, които са разочароващи за нас.
И много често, вместо да видим истинския принц, ние започваме да се чудим, ама той принц ли е, не е ли принц? Сега какво ще стане? Той дали няма да ме зареже? Той сигурно ще изневерява като Иван. Или там ще се държи грубо като Драган. И така нататък. Представяш си парадокса, в който спящата красавица е целуната от принца в приказката и тя се събужда и казва, кой си ти, защо ме целуваш и аз откъде да съм сигурна, че си за мен? Говорим за страховете, с които ние подхождаме обикновено към връзките. И всъщност ние търсим да видим това, от което се боим в човека. И много често това ни пречи да видим истинското му лице. А иначе да, ние имаме очаквания и сме склонни и да променяме истинското лице с тези очаквания. Казват, че любовта траяла една година, три години и там различни статистики има. Всъщност зависи колко дълго трае периода, в който сме си сложили розовите очила или наочниците и отказваме да припознаем истинския човек. Тоест, имаме някакви очаквания от него, или пък нямаме все тази, но той прави някакви неща и ние ги подчиняваме на това, което ми се иска да бъде. Тоест, той не ми се обажда, обаче защото е много зает. Той се държи грубо с мен, обаче защото е изнервен. Или защото аз го ядосах, аз го заслужавам това отношение. И тези неща се натрупват, натрупват, натрупват. Въпросният принц решава, че е в правото си да се държи по този начин с мен. И в един момент аз се оказвам оборудвана с жаба, която не харесвам. Просто защото не съм дала индикация за това какво може и какво не може в началото на връзката. За добро ли е, за лошо точно този период с розовите очила и периода, когато ние слагаме някакви граници, своите, и виждаме докъде са границите на другия. Би трябвало да видим поне, за да имаме шанс да прескочим от другата страна, да задълбочим връзката. Ако не го направим, рискуваме да си тръгнем или да ни напуснат и да бъдем много разочаровани, без да разбираме какво точно ни се случва. Другото, което е, често привличаме един и същи тип мъже, просто защото сме излязли от предишната връзка с ненаучените уроци. Като говорим за ценности, много пъти е ставало дума за ценности тук в това студио, и като сме говорили за бебета, и за различни травми, и за взаимоотношения най-вече. Всеки от нас има ценности, които носи в себе си и които са възпитани в него, придобити в хода на живота му. И тези ценности всъщност го правят това, което е. И когато аз се опитам да престъпя своите ценности, за да подхранвам твоите, в името на това да имаме връзка, аз в един момент ще бъда разочарована и недоволна, защото твоите ценности не са моите. Разбира се, ако не са в случай, че не съм намерила мъж, чието ценности да са сходни. Скоро ходих на една интересна лекция на доктор Менис Юсри и той там каза нещо много лесно приложимо. Ориентирай се за това какви са ти ценностите, като погледнеш в коя сфера от живота си ти влагаш най-много пари, най-много време и енергия. И, например, задавайки си аз този въпрос, установих, че за мен тази сфера са курсовете, обученията, книгите. Тоест, ако аз съм с мъж, който не цени същите неща, дали това ще бъде възможно в моето семейство? Още повече тази инвестиция и ресурс в курсове и обучения, коства и това аз много често да отсъствам събота и неделя вкъщи, традиционно да ме няма по-скоро, което би било голям проблем за мъж, който смята, че за да се чувства щастлив и доволен, аз трябва да съм до него, той трябва да вижда какво точно правя, да реже салата, нали, да пека сладкиши. Не казвам, че това е лошо. А ако неговата ценност обаче е свързана с това жената да присъства през цялото време, тогава ние бихме се разминали много сериозно. Преди Маничко каза, че в началото на отношенията е добре да бъдат изяснени и тези ценности, и въобще възприятия за нещата от живота, но пък от друга страна ми се струва, че не началото е времето и не човек си споделя, аз имам такива възгледи, аз имам такива ценности, а те се разбират в хода на отношенията, на съжителството в последствие. Няма ли шанс принца или жаба, или каквото там ще се окаже в крайна сметка, да избяга, ако ние поставим от ден едно отношенията на масата и говорим за това. Не става дума за това да поставим от ден едно всичките си ценности на масата и да кажем или така, или мен ме няма. Все пак, за да е нужно някой да се съобразява с нашите ценности, той трябва да е направил най-малко заключението, че ние му харесваме такива, каквито се показваме в момента и да иска да остане. Обаче има един друг момент. Като отидеш на интервю за работа и не кажеш изобщо какви очаквания имаш,
защото искаш много да започнеш работата, какво се случва после? Имаш един работен ден, който не ти харесва, нали, неговата дължина, пари, които не те удовлетворяват. Обаждат ти се в свободното ти време, за да искат някакви неща от тебе. Или пък отговаряш за твърде голям обем от работа, който ти е непосилен. Обаче ти стоиш на тази работа, защото я искаш. Щастлив ли си през това време? Не. Ти приемаш работата като цел да получаваш пари, но когато целта са ти само парите, те си започват да ти изглеждат недостатъчни. Същото нещо и във връзките, защото наистина първите месеци приличат малко като на едно интервю за работа, в което и едната и другата страна трябва да разбере кой какво очаква, кой какво може да даде, докъде иска да стигне изобщо. Защото аз може да търся просто връзка за лятото и изобщо да нямам намерение да се обвързвам, да създавам деца и така нататък. И ако създам обратното впечатление, че аз едва ли не купувам си списание за булки, само защото искам да създам впечатление на жена, която желая да се обвърже, и съм намерила един мъж, за който пък ценност е да създаде семейство, да речем, докато навърши 35. Тогава кой кого лъже и кой ще е разочарование накрая? Ми и двамата, защото сме се излъгали в това какво наистина искаме. Друго нещо, което и аз съм чела, струва ми се, че и ти по време на рубриките си казвала, че човек не трябва да търси своята половинка, защото то е цялостна личност. И първата стъпка наистина, за да откриеш любовта, е да откриеш любовта вътре в себе си, да се приемаш такъв какъвто си. Обаче не се ли получава парадокса в един момент, че ти си толкова самодостатъчен и толкова много се обичаш, че няма място за принцове и жаби в твоя живот? Ами това е да заминеш, да отидеш в другата крайност. Защото да се превърнеш в един нарцис, който наистина няма нужда. Не говорим да си нарцис. Въпросът е да си абсолютно окей, независимо дали имаш партньор или не. Кой е казал, че хората непременно трябва да създават връзки? Ако ти нямаш вътрешната нужда от това да имаш човек до себе си, кой е казал, че задължително трябва да бъде така? Ако има такава ценност, то запитай се дали това е твоята ценност. Аз искам ли го това нещо или мама ми е казала така? Дали баба ми е казала, че до 30-та година, то всъщност на 30 съм стара, какво до 30-та година, до 20-та трябва да съм служенила, на 22 децата и така. Т.е. дали кой ми е говорил за модела, който е в моята глава? Дали това е моят модел или е модела на някой друг, ценността на някой друг? Защото социалните ценности ние много често ги припознаваме като свои ценности, само че те започват в главата ни, когато говорим за тях, с думичката трябва. Трябва да се оженя, а не искам да имам човек до себе си. Нали правиш разлика между двете неща? Да, надявам се всички да я правим, защото се оказва, че живеем живот под преса, следвайки ценностите на някой друг. Защото когато това не е твоя ценност, на теб не ти идва отвътре да я следваш. И се чувстваш наистина под преса. Защото ако на мен ми е много интересно това, което работя, аз го работя и се увличам и не си гледам часовника. Ако обаче трябва да изкарам един работен ден от 8 до 8, тогава може би ще ми дойде твърде много, когато е трябвало просто да стоя в този кабинет, без да го искам това нещо, без по някакъв начин да ме пали и да ми носи удовлетворение. Смяташ ли, че отношенията се базират на компромиси? Спомена, че с ценностите това е трудно постижимо или поне е до време и по-скоро не трябва да се прави. Това ли е нещото, с което се съобразяваме или общо взето има и други неща в отношенията? По-скоро исках да кажа точно обратното, че трябва да заявяваме ценностите си и след това да се опитваме да комбинираме моята ценност с твоята ценност. Тоест, какво можем да правим заедно, така че на никой ценностите да не страдат. Защото ако твоята ценност е ти да пазаруваш, а моята ценност е да чета книги, може би ще е по-добре да не ходим да пазаруваме заедно. Или просто аз да си чета някъде, докато ти пазаруваш. Да, ако това е ценност, това си е тотално разминаване между двамата човека. Но можеш да направиш така, че двете ценности да се комбинират. Тоест, единия да пазаруваш докато на слада. Докато ти пазаруваш, мъжа отвън чете книги. В кафето. Например. Защото по-лошото е, ако се случи обратното. Тоест, той иска да чете, а ти го влачиш с теб да пазарува и в този магазин, и в онзи магазин, и в трети, и в петия. Тогава какво се случва? Ти не си зачела неговата нужда. Той да има време за футбол, примерно. Хайде да не е четене. За време с приятелите. А от друга страна, ако той те мъкне всеки път със себе си на матч, за да го гледаш и да ръкопляскаш от скамейката на неговите постижения. Тогава всъщност той не зачита твоята ценност, ти пък да бъдеш с твоите приятелки някъде по-женски и да си говориш за мъже.
Добре, как се постига този баланс? Как да разберем къде наистина е предела на нашата компромисност прямо другия човек и коя граница не трябва да преминаваме, за да не се чувстваме нещастни в тази връзка? Ако си с усещането, че правиш компромиси и те ти идват в повече, ти вече си преминал границата. По-скоро идеята е да правиш нещата такива, каквито ти ги виждаш като възможни, за да бъдеш с този човек. Тоест да отидеш на футболния матч, ако ти искаш да бъдеш с него, но ти си го решила. Ти искаш да си там. Това е време за теб и за него. Той играе, ти го гледаш. Но ако той те е накарал или ти отиваш там само за да му се харесаш, а всъщност цялото ти пребиваване не ти носи никакво удоволствие, то тогава вече това е голям компромис. Като тези неща, елементарните ситуации могат да се пренесат и към по-големи такива. А говорят ли се тези неща? Добре, сядаш ли да ги изясниш с партньора или общо взето разчиташ на това, че той вижда пламъка в очите ти, т.е. тя вижда пламъка в очите на партньора си, когато той играе футбол и тя трябва сама да се сеща, че той обича да прави това и е добре тя да го подкрепи. Невербалната комуникация върши работа понякога, но до някъде, защото никой не може да върчува какво се случва в главата на другия. И аз винаги препоръчвам, когато има нещо, което ти е много важно, е по-добре да го кажеш. Но да го кажеш в момент, когато и двамата сте спокойни. Просто да обясниш каква е твоята истинска нужда, за да може човека да те разбере. Всъщност, връзката е един танц един към друг. И трябва да внимаваме колко се доближаваме. Има една много хубава приказка, която е много кратка. И ако имаме време, мога да разкажа. Да. Аз лично чух от Консуело Касула, когато имаше тя тук едно обучение, за два таралежа. Два таралежа, които в една зимна вечер били някъде в гората и било изключително студено. И тези два таралежа разбирали, че ако не намерят някакъв начин да се стоплят един друг, някак си ще измръзнат. И те се доближавали до себе си, но в момента, в който се докоснали, бодлите на всеки оболи други и те се отдалечили отново. Обаче ставало все по-студено и все по-студено. Имало виелица, нямало къде да се скрият. И тези два таралежа с оглед на това да оцелеят отново се доближили. И отново същото. Толкова силна била болката от това прилепване един до друг, че те веднага си тръгнали наобратно. И става много студено. Вече, нали знаеш, сутрин, преди да изгрее, дори зимното слънце е най-студено. И тези два таралежа не издържат повече на този студ. И отново тръгват един към друг. Този път го правят много бавно и внимателно. И намират начин телата им да се докосват така, че да си дават нужната топлина, но да не предизвикват болка в другия. Партньорството е същото нещо. Танц един към друг. Обаче забележи, никой от таралежите не се е маскирал като костенурка. И не се е направил, че няма будли. Да, обаче от друга страна трябва да има житейски предизвикателства, за да се научим да имаме подход един към друг. Или можем от самото начало да не мислим къде точно са будлите ни и къде можем да нараним човека от среща с тях. Тоест, питаш ме, ако нямаш опит във връзките, дали може да ти се получи? Не, питам те дали е нужно да си изправим пред някакво житейско предизвикателство, като например студа, така че да имаш нужда някой да те стопли и да споделите енергия, топлина, ценности. Нуждата да някой да те стопли е изначална и човешка. Ние се раждаме с тази нужда. Ние се раждаме с нуждата да бъдем приети, да бъдем приласкани, да се почувстваме уютно и комфортно, да се почувстваме защитени и бебето идва с тази нужда в този свят. Въпрос е оттам нататък обаче какво се случва с това бебе и дали то бива утешавано винаги, когато има нужда. Дали то успява да получи ласката по начина, по който то да усети като ласка. Говорили сме си за стиловете на привързване и тогава съм казвала, че начина, по който влизаме във връзка с себе си и с другите, с партньора, се определя още през първата година на нашия живот. И зависи до голяма степен от поведението, което имат хората, които се грижат за нас. Така че дали ние ще сме едни таралежи, които не знаят на къде да си завъртят бодлите, дали ще сме едни костенурки, които са твърде бавни в придвижването към другия, дали ще сме просто една жаба, която подскача безцелно във всички посоки, това зависи до голяма степен от нещата, които носим в себе си като опит. Но от друга страна, винаги можеш да предизвикаш метаморфоза в себе си и да бъдеш нещото, което ти изначално дадено да бъдеш. Тоест едно чисто същество с отворено сърце, което може да докосва сърцето си до друго сърце. Много ми хареса този финал на днешната рубрика Мечта за бебе. Аз ти благодаря, Ели. И аз благодаря, Крис. Продължаваме с още любопитни теми до 17 часа. Вижте това, което предстои.
Във всеки следобед с Криси ще видите още. Какво не знаем за хранителните добавки и информирани ли сме кога и как да ги приемаме? Кои от тях за какво са полезни и можем ли да увредим здравето си с неразумната им употреба? Авторът на книги за здравословно хранене Георги Жеков с ценни съвети. Успявате ли да запазите детето във вас? Изложбата Работилница за българско изкуство дава отговорите в рубриката ни Ателие. Какво вълнува младите хора в България и защо много често отговорите на екзистенциалните въпроси се крият в малките случки от ежедневието ни? Един разговор по-женски с журналиста Росица Пламенова в рубриката ни Лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.